Здравейте хора, аз съм Иванея, а в днешния си видеоклип ще ви покажа новите ми придобивки, събрани в последната седмица. Знам, че аз съм качвам много дълго време видеоклип, но бях на море и не ми се даде възможност. Има неща, които са от морето и за морето. Ще казвам всичко колко струва. Трябваше да направя видеоклип, който беше приготви с мен за море. И ще ви покажа новите придобивки за морето, но не ми се даде тази възможност, защото 2 дена се събира багажа. Заминахме миналата неделя и се прибрахме миналия четвъртък. Да. Стояхме там 5 дена. Ако можете да ме разберете какво казват. Има доста неща, така че нека да започваме. Първо ще започна с ето този мъничък лак, който няма марка, но е страхотен. Взех го заради цвета му и защото е в сърцевидна форма. И когато го сложиш някъде, то ето така стои и е много сладко. За 1 левче беше от магазин 1 левче. Наистина страхотен цвят, с него бях през цялото време на морето. Взех си го точно за морето де. Майка ми си взе някакъв подобен, но в момента не знам къде. И е супер. Следващото нещо, ето този парфюм на Втерба. На него пише Witch Love и е за 4 лева. Имаше кутийка, на която пише той идва за теб с любов, но майче са ми свърли кутийката и съм съкрушена вътрешно. Не. Самия парфюм е или 65 мл или 75, но мирише страхотно. Имаше и червени, мисля червения да го купа на една моя приятелка, понеже и пропуснах рождения ден, той беше чак на 30 юни. Да, знам, много време мина, но съм ми обещала, че ще подаря нещо. Ето го. Ето тук има малки сърца. Ето, ако можете да видите. Да, страхотно е. Ако някой има такъв парфюм, моля долу в коментарите да ми пише какво мисли за него, защото аз мисля, че е страхотен. Така, следващото нещо е дрейха. Така, ето този син панталон. Той прилича малко на джинси, дънки и клин в едно. Наистина страхотен е, майка ми си взе същия, само че червен. Много ми харесва самия панталон и цвета му. Тези двете ги взех от един и същи магазин, но не знам името. Панталона беше на стойност 14 лева и да, имаше още един такъв черен клин, но е за пране. Ни струваше 6 лева. Та какво да се прави? Следващото нещо отново си го купих за морето. Ето това ланче, понеже нали сме на море, трябва да имам нещо морско. Имах една тениска с делфинчета, които плуват и се върза идеално. Беше на стойност 3,50 от магазин. Отново не знам. Бях купила едни джапанки. Виж колко са сладки. Много мекия. Те бяха на цена 10 лева. Отново магазина не го знам. Просто повечето знам цени, отколкото кой магазин са. Следващото нещо отново е за морето. Беше за морето. Той именно ето тази шапка. Много сладка. Купих си я за 5 лева от София. И да. Отново следващото нещо беше за морето. Едно плажно масло отново на Втерба с фактор 30. Както виждате, сме го изхабили до тук. Но ще ходим и на басейн, така че още ще го изхабяваме. Ето виждате даже в капачката, ако може да видите, има камъчета в пясъка. Мирише на кокос и шоколад. Беше на цена 6,70. Отново от майче от магазина 1 левче го взех. Да, там. И следващите неща се намират ей тук.
Бяхме минали набързо през Созопол, просто е така за разходка. Искам само нещо да кажа и да ви попитам. Тези, които сте ходили в Созопол, искам долу в коментарите ми напишете какво мислите за него и за плажа. Значи ми изобщо ми хареса, защото видяхме с една вила гребът водорасли. Това беше отвратително за всички. Съжалявам, че го казвам, но да гребат с вила водорасли, те все повече идват и такива вълни има, че можеш да се удавиш. Там има една колежка на мама сега там, с дъщеря и не знам как стоят там. Докато сравнение на Черноморец, ако не съм казала, там ходихме, съвсем спокоен и малък град и даже ето така бяха направили зад червените шамандури, едни камъни бяха наредили и тези камъни спират големите вълни. Беше невероятно. Водорасли толкова манички и то на дъното. Но много беше приятно, защото имаше рачета и ние се опитвахме нали така да ги ловим. Но нещо не се получи, хванахме едно, ама решихме да го пуснем. И имаше една огромна медуза, и аз там се бях запознала с едно момиче. И там аз плувах и точно на някъде ето толкова от мен. Имаше една огромна медуза и аз викам, леле, Господ им помогна, щом не съм се докоснала до нея, защото не знам какво ще да стане. Да. Нека да продължаваме, защото има много неща. Като ходихме в Созопол си взех ето този магнит за 2,50. Да, може да изглежда красив града, ама морето, да, града е супер, защото ние се разхождахме много и това беше готино. Така и си бех взела, ето в това пликче, има едно малко кученце за 2 лева. Много ми изкефи, то е направено разбира се от милички и топченца. Много е сладко, много ме изкефи и реших да си го взема. Той имаше мишки, но ушите им е така стърчат и ще се щупат, разбира се. При това кученце нищо не може да се щупи, освен ако не го треснеш от земята или не го хванеш така да го таковаш. И много сладко. Те така на нас Сергей бях наредили всеки кучета, мишки, паяци и всеки. Така, от Черноморец бях купила на една приятелка. Ето това, тази гривна. Тя хареса черното и точно заради това и купих черна гривна. Ще сменя опаковката, защото не е прилично да я дам. Така. Ето, тук има сърце, костенурка, звезда и делфин. Мисля, че ще й хареса. Ето. Ако не й хареса, много ще съжалявам. И разбира се, ще купа червен парфюм. Да. Гривната беше 2,50. Разбира се, от Черноморец не можех да пропусна да си взема един магнит и един за приятелката ми. Ето го. Вижте, ето тук. Ние бяхме точно ето тук плажа, то тук не са го хванали, но ето тук правеха камъни. Точно където ви казах, че нали, да спират водата. Ето и за нея има абсолютно същия магнит. Двата магнита общо струваха 4 лева, а те са принципно по 2. Да. Майка ми подари една много сладка костенурка от Черноморец. Ние бяхме тъкмо на плажа и тъкмо бях излязла от морето. И аз и баща ми, нали, там плувахме, гонихме раци. И точно тогава майка ми казаха, ще се разходим, но бяхме вира вода. И нали, ходихме по ресторанти да вечеряме и всякакви такива, само пазарувахме.
И точно тогава ние се прибрахме на нас. Майка ми подари на баща ми една много сладка слоничка с шарена сол вътре. Тя през това време е позрела ние докъде се преобличаме и се правим. И вътре има гъба, а на мен ето тази костенурка, на която пише България. Това е ключодържател. И съм решила да си сменя ключодържателя. Ето костенурката, много сладка. Бях видяла Делфин, но не ми хареса чак толкова много като костенурката. Аз преди това ги гледах и бяха на 104 лева. Това е изключително много за мен, скъп подарък е. И си бях поръчала една спирала на Avon, Super Show Max Cara. Ето я. Но да, не ми хареса толкова много, мисля да подаря. Ето я. Да, тя прави страхотни миглите, но ето както мигаш и то точно ето тук отдолу става черно. И като кихнеш, то така цялото ти лице се стича и не ми харесва. Може би на мен така ми стои. Без на стойност 15 лева. И вече тук има доста бижута. Баща ми направи страхотен подарък. Тоест аз знаех какво е, но ми каза да си избера и той плати. Беше страхотно. Момент само. Аз това си го направих като комплект. Ето това сърчице, което е на 4,50. И разбира се, обици на сърца, което е истинско сребро. И там пише 3 лева и аз викам, една обица струва 3 лева. Баща ми даде 6 лева за тези обици, а са толкова мънички. Ето. Но е важното, че е истинско сребро и не ми спада от ушите. Сега в момента не съм с истинско сребро или злато или всякакви такива, с ментета съм. И исках да покажа баща ми какво. Значи майка ми си беше харесала нещо и тя отиде в друг магазин и аз викам, да, трябва да купим това на мама и тя ти вика, помниш ли какво е? И аз викам, да. И то струваше 3,50. Е това ланче, вътре има пясък и мидички. Не знам точно как да ви го покажа. Да. И майка ми като толкова много се зарадва. Беше супер. И отиваше точно на тоалета, който беше облякла за деня. И аз малко харесвам пръстени, да си купих 4. Да, знам, странно е. Но какво да се прави? Харесвам пръстени. Първият е ето този. Страхотен е. Аз повечето ето така тук ги нося. Вижте, че винаги, когато снимам видеоклипът, тук имам пръстен. Този е истинско сребро. Да знаете, всичките пръстени са истинско сребро, без едно, без един. Какво ще я кажа? Да, този беше 5 лева. Ето този не е истинско сребро, струваше едно левче. Той е на ластик. Но много ми хареса самия пръстен. Да. Този е истинско сребро и много ми изкефи, когато го видях. Той беше на 4,50. Последния вече доста скъпо ми излезе 7 лева, ама айде, и него ми много хареса. Ето този. Страхотен пръстен. И да. Добре хора, това е всичко от мен. Следващия видеоклип ще бъде предизвикателства, които са ме накарали да ги изпълня. И това беше всичко от мен. Чао!